Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е Райнер Цителман, историк и писател. Той е автор на 26 книги. Всичките са бестселери, преведени са на много езици, а най-новата му книга, която се казва "Защита на капитализма", е преведена на 30 езика. Тя сега излиза и в България, което ми дава добър повод да поговоря с господин Цителман на тема какво е това капитализъм, кои са митовете за капитализма, отива ли си той, нещо добро ли е или пък нещо лошо. Здравейте и добре дошли в студиото. Благодаря ви, че сте тук. Какво може да се прочете в книгата "В защита на капитализма"? Аз съм защитник на капитализма. Защото капитализмът е превзел целия свят. Last year I've been in 17 countries, this year 16 countries. Книгата е представена в 70 страни, в тази година в 16. And almost every word's one tendency: more state, less market. Има една тенденция. Повече държава, по-малко пазар. Това означава, че капитализма е в отстъпление? Does this mean that capitalism is in retreat? Yes, of course. If you compare it with Разбира the се, 90s, ако направите сравнение с 90-те години на миналия век, in the 90s, after the през fail of socialism, 90-те години след разпада на социализма, everyone in the world, almost everyone understood всички по света, почти всички разбраха, that the way to more prosperity is че пътят към повече просперитет less state, е more market. повече пазар и по-малко държава. Even in China at this time. Дори Китай по това време. In 1981, през 1981 година 88% от населението в Китай lived in extreme poverty. живееше в крайна бедност. Then they introduced private property. След това те въведоха частната собственост. They started with free market reforms. Започнаха с реформите на свободния пазар. And the number of people living in poverty decreased. И броят на хората, живеещи в бедност, намаля. To less than 1%. До по-малко от 1%. And this happened in a lot of countries. И това се случи в много държави. Another example, Poland. Друг пример е Полша. Poland was one of the poorest countries in Europe. Полша беше една от най-бедните държави в Европа. In socialist times, very, по времето very на социализма, много бедна. Poorer than the Ukraine. По-бедна от Украйна. But then they started in the 90s. Но след това през 90-те години те започнаха with free market reforms, с реформи на свободния пазар, private property, частна собственост. And since 3 decades, Poland is и след Europe's growth champion. 30 години Полша е абсолютният шампион на Европа по ръст. Добре, ако капитализма е в криза и в отстъпление, защо се случва това според вас? Аз се надявам вашите хора да са по-подготвени срещу външна намеса в изборите от миналия път. И аз се надявам. Добре, благодаря много, професор Филип. Пазете се и бъдете здрав. Желая успех. Робърт Филипс е това преподавател по политически науки в Американския университет в Благоевград, гост в Светът е бизнес. Дано да сме ви били интересни с тази американска тема. Това беше всичко от мен за тази вечер. Останете с програмата на Bloomberg TV България. До 1962. Where 45 million people died. Когато загиват 45 милиона души. And I asked them, who have heard about this at school? И попитах кой е чувал за това в училище. No one raised his or her Никой не вдигна ръка. Zero. And I asked this question everywhere. И задавам този въпрос навсякъде. Whether I speak in Latin America, независимо дали говоря в Латинска Америка, in Asia, в Азия, in Europe, в Европа,
in the United States, или в Съединените I щати, ask always the same винаги question, задавам един и същи въпрос. and only few people raise their hand. They haven't heard И about it. само няколко души вдигат ръка. Никой не е чувал за това. Кои са най-големите митове Which are за the biggest капитализма? About capitalism. One big myth is, for example, Един голям мит за капитализма е, например, capitalism is to blame for hunger and че poverty. капитализмът е виновен за бедността и глада. Factors before capitalism, Фактори още преди капитализма, 200 years ago, преди 200 години, 90% of the worldwide population 90% от световното население lived in extreme е poverty. живеело в крайна бедност. Today it's less than 9%. Днес това са по-малко от 9%. And what is even more important, А това, което е още по-важно, half of this reduction половината от това намаление happened over the last decades. се е случило през последните десетилетия. Even in the 80s, Дори и през 80-те, 43% of the worldwide population 43% от световното население lived in extreme е poverty. живеело в крайна бедност. So this is one of the myths Така че това е един от митовете, that capitalism is to blame for hunger and poverty. че капитализмът носи вина за бедността и глада. Доколкото разбирам, вие сте направили в няколко държави анкети с положителни неща за капитализма и такива, които носят отрицателни конотации за капитализма. Каква е ситуацията по света? Yes. This was the biggest poll ever done Това беше най-голямото допитване, провеждано някога, about the image of the за market economy имиджа на пазарната икономика and capitalism. и капитализма. I've done it now in 34 countries, Вече съм го направил в 34 страни and we asked not only one question, и ние не задаваме само един въпрос, like, do you like дали ви capitalism or not? харесва капитализма или не. But we asked dozens of questions Ние задаваме десетки въпроси, to find out what people think about за да разберем capitalism. какво мислят хората за капитализма. And the best image of capitalism И най-добрият образ на капитализма was in Poland, number one, беше в Полша, номер followed едно, by the United States, последван от Съединените щати and other countries with a positive и image were други държави, които също има позитивен образ капитализма, са South Korea, for Южна example, Корея, например, Czech Republic, Чешката република. and Bulgaria was in the middle. България беше по средата. We have three groups. Very Имаме три positive attitude toward групи. capitalism Такива с много позитивно отношение към капитализма and very negative. и много негативно. For example, very negative in Turkey, Много негативно е, например, в Турция, Serbia, Сърбия, Bosnia, Босна, Russia. Very negative. Русия. Много негативно. And Bulgaria was so as in the middle. А between. България беше по средата. Това не е лоша новина, че сме в златната среда. We are in the golden middle. And I think it reflects also what happened. Това също отразява какво се е случило. I think countries like Poland and Czech Смятам, Republic че страни като Полша и Чешката република were very successful in the transformation to capitalism. много успешно направиха трансформацията към капитализъм. And countries like Serbia or Докато Russia, държави като Сърбия и Русия it's a total disaster. са пълна катастрофа. And I think in Bulgaria it's a Смятам, little че bit в like България in the middle. е малко по средата. Така е, верно е така. That's true. Така, как виждате бъдещето на тази система капиталистическа? It depends, to be honest. Зависи, честно казано, As a person, I'm optimistic, като личност аз съм оптимист, but if I see the facts, но когато видя фактите, there's not much place for няма optimism. голямо място за оптимизъм. Let's start again with China. Да започнем отново, да се върнем към I Китай. spoke about the progress in Говорих за China прогреса в for decades, Китай през последните десетилетия, but now with this Xi Jinping, но сега при Си Цзинпин they go back with more те state, less market. те се връщат назад с повече участие на държавата и по-малко пазар. And this will cause a lot of problems И for това ще China. by the way. доведе до много проблеми за Китай. Възможна ли е комбинацията между капитализъм и диктатура?
It's not really clear. In most Не е cases, ясно. В повечето случаи we had a combination of democracy има комбинация между демокрация and и capitalism. капитализъм. But to be honest, Но да ви кажа честно, there are also some cases има и случаи, where capitalism existed in когато coexistence капитализмът съществува или съществува съвместно with dictatorship, с диктаторски режими, at least for a short time. поне за кратко време. For example, in Chile, in Например, Pinochet, в Чили по времето на Пиночет or in Vietnam, for example, it's или a в one-party system. Виетнам, там системата е еднопартийна. One-party system, but people there, I was there in Vietnam. Но аз бях във Виетнам и They хората love там, capitalism. They хората love там обичат entrepreneurship. капитализма, обичат предприемачеството. They call themselves socialist, Наричат себе си социалисти with a communist party ruling there, с so-called, под управлението на така наречената комунистическа партия, but no one believes in Karl но Marx. никой не вярва в Карл Маркс. Even they invited me at different universities in Те ме Vietnam, поканиха в различни университети там at one of the most prestigious и в universities, един от най-престижните от техни университети, the Foreign Trade University. университетът за външна търговия. They invited me to a workshop, Те ми поканиха на един семинар and the topic was, и темата беше how can we increase the image of rich people? как можем да подобрим имиджа на богатите хора. So I've never invited in Europe or United States to such a Не съм бил никога канен в Европа или Съединените щати на такъв семинар. And what was a surprise? И каква беше изненадата ми? The biggest libertarian pro-capitalist movement Най-голямото либертарианско прокапиталистическо движение, I saw in the world което съм виждал в was in света, Argentina. беше в Аржентина. They have now elections through, Те сега имат избори. and number one now maybe И номер едно сега, вероятно, will be a professor who calls himself един професор, който се нарича anarcho-capitalist. Анархо-капиталист. Javier Milei, his name. So Милей. I saw a strong libertarian И pro-capitalist movement. видях едно такова много силно прокапиталистическо либертарианско движение. Кога според вас ще спре тази тенденция и ще се When will обърне? this trend Повече държава, по-малко пазар. more state, less market? I don't know. I have to be very busy with my books. Много съм заед с моите книги и с моите лекции, Yes, because защото the problem is not the anti-capitalists. проблемът не са антикапиталистите. The problem is that there are not enough people Проблемът е, че няма достатъчно хора, to defend capitalism. които защитават капитализма. For example, Например, I did this polls for my book. We spoke about за тази polls. книга говорихме вече, направих тези допитвания. I paid it all from my own pockets. Платих от собствения си джоб 644,000 euros. 644 000 евро. No one gave me a penny. Никой не ми е дал и стотинка. I could afford it Можех да си го позволя, because I was a successful entrepreneur. защото бях успешен предприемач. But I think there should be much more entrepreneurs to Но мисля, support capitalism. че трябва да има повече предприемачи, които подкрепят капитализма. Какво бихте казали на младите хора, What would you say to young people които не са виждали социализма, who have never seen socialism, не са живяли комунизъм never ever lived under communism? И твърдат, че капитализмът And they say всъщност that capitalism е причина за голямото the неравенство reason behind между бедни и богати, between poor people and че държавата трябва да полага много по-големи грижи take much more за care, бедните. for the poor people. Нормално е един млад човек да се чувства по този Quite начин. normal for a young person to Но feel той like не that. познава алтернативата. But Какво a бихте young му person- казали? This is a young person who doesn't know the alternative. So what would you say to him? Sure, it's normal. Разбира се, това е съвсем нормално. When I was young, I was Maoist Когато бях млад, аз бях маоист. as teenager. Като тинейджър. Our role models were China and Albania. Нашите модели бяха Китай и Албания. Of course, we're stupid. Next week I will Бяхме go to глупави. Albania, Следващата седмица ще бъда в Албания. and it was the poorest country in Europe, but we didn't Тя know. беше най-бедната държава в Европа, но тогава ние не го знаехме. But we have to distinguish two things. I Но think трябва this is да very important. отличим две неща. Това е много важно. Inequality and poverty. Неравенство и бедност. I
give you another example. Ще ви дам друг пример. I spoke about Vietnam before. Казах ви за Виетнам. Vietnam was the poorest country in the Виетнам беше world най-бедната страна в света in the 90s. през 90-те. First, they had the terrible war. Първо имаше война. Yes. And what was not destroyed by the war И това, което не беше разрушено от войната, was destroyed by the planned economy. Беше разрушено от плановата икономика. And then they started free market reforms. Но след това те започнаха да провеждат реформи за свободния пазар. They introduced private property. Въведоха частната собственост. Now people are much better off, much Сега better. хората живеят много по-добре, много по-добре. But of course, inequality is Но bigger. разбира се, неравенството е по-голямо. But poverty is reduced. Но бедността е намаляла. And I think the question is, И мисля, че въпросът е do we care about inequality? дали ние ни грижа за неравенството. This is something for envious people. Това е нещо за хората, които завиждат. Someone has more than I have. Някой има повече, отколкото аз имам. We should care more about poverty. This is the Трябва big problem. повече да се съсредоточим на бедността. Това е големият проблем. Какво влияние оказа върху капитализма глобализацията? On capitalism, what is the influence of globalization on capitalism? Globalization, it's a great story. Globalization. Глобализацията е една страхотна история. Some people say Мнозина казват, че it's bad for poor countries. тя е лоша за бедните държави. The contrary is true. Но точно обратното е вярно. Globalization means Глобализацията означава more capitalism in more countries. повече капитализъм в повече държави. And we spoke about some examples. И вече споменахме няколко примери. We spoke about China. Говорихме за Китай. 1 billion people escaped 1 poverty милиард души вече не живеят в бедност, because they opened their economy. защото отвориха икономиката си. This happened in South Korea. Това се случи и в Южна Корея, It happened in Vietnam. We spoke в about it. Виетнам, както вече And казах, in a lot of countries. So и в много други държави. globalization Така че is глобализацията especially a great thing for poor е countries. особено добра за бедните държави. Какво е основното послание, което отправяте във вашите лекции, които изнасяте по света? What is the main message that you include in your lectures around the world? My main message is Моето основно послание е, that capitalism is not the problem. че капитализмът не е проблемът. Capitalism is the solution Капитализмът е решението for a lot of problems. на много For проблеми. example, climate Например, климатичните промени, change, environmental problems. проблемите с околната среда. Capitalism is blamed for climate change Капитализмът е обвиняван за промените в климата and environmental problems. и проблемите в околната I среда. have one chapter in my book where I show Имам една глава в моята книга, that the opposite is true. която показва, че точно обратното е вярно. Planned economy never solved any problem in history. Плановата икономика никога в историята не е решавала някой проблем. Planned economy caused a lot of problems in history. Плановата икономика причини много проблеми. And so I think it's really stupid to Така expect че мисля, че е наистина глупаво да се разширява, that something like a planned economy да се твърди, че нещо като плановата икономика will solve such big problems ще реши такива големи проблеми, as climate change. като климатичните промени. Today, they don't call it planned economy. What Днес they are doing. не я наричат планова икономика. For example, in the European Union, В Европейският съюз, например, they call it like a Green New Deal. те я наричат зелената сделка. Зелената сделка, планова икономика, според вас? Deal is a planned economy. It's a kind of planned economy. It's only Това another е вид планова икономика, просто има друго име. Let me explain it in very easy words. Нека да го обясня много простичко. What's the difference between a market economy on Каква е one hand разликата между пазарната икономика and planned economy on the и other? плановата икономика? In free market economy, В икономиката на свободния пазар entrepreneurs decide what to produce. предприемачите решават какво да произвеждат. In the end, it's consumers' choice. И в крайна сметка това е избор на потребителите. From you and me, from millions of consumers. Това зависи от нас, от милиони потребители. In a planned economy, В плановата икономика politicians
Политиците и служители от правителството, те решават коя е най-добрата кола. Забраняваме този тип коли, например тези с двигатели с вътрешно горене. Всички трябва да са с електрически автомобили. Те ви казват как да построите сградата си, какво отопление да имате. И понеже политиците смятат, че са по-умни от милиони потребители и предприемачи. Това е разликата между пазарната икономика и плановата икономика. Могат да я наричат както си искат. Могат да я наричат новата зелена сделка или както искат. Може би просто звучи по-добре, отколкото планова икономика. Но разбира се, това е планова икономика. Кажете ми накрая няколко думи за себе си. Как започнахте да пишете книги? Казахте, че сте имали успешни проекти като предприемач. С какво се занимавахте? Учих история и политически науки. И в моята първа дисертация беше върху Хитлер, национал-социализма на Хитлер. Adolf Hitler was much more anti-capitalist. И доказвах, че всъщност Хитлер е бил много повече антикапиталист, than most people think. Отколкото се смятат повечето хора. Then for a couple of years, след това за няколко години I worked for a colleague of you, newspaper, one of работих за един ваш колега в вестник, leading newspapers in Germany. Един от водещите вестници в Германия. And then I founded my own company. След това основах собствената си компания. It was a public relation company. Public relation. Това беше компания за връзки с обществеността. And we became number one in Germany. И ние станахме номер 1 в Германия. For the real estate industry. В индустрията на недвижимите имоти. And I was also very successful as an investor. Също така бях много успешен инвеститор. Especially in real estate. Особено в недвижими имоти. But then I did it 15 years. Правих това в продължение на 15 години. And 7 years ago I sold my company. Преди 7 години продадох компанията си. And go back to research. И се върнах към изследванията. Writing articles. Към писането на статии. Writing my books. Към това да пиша книгите си и да пътувам по целия свят. Travel all around the world to talk about it. За да изнасям лекции по тях. Беше ми много драго, че ми гостувате. Беше много интересен разговор с вас. Благодаря ви. Пазете се и бъдете здрав. Желая успех. Райнер Цителман, автор на книгата "В защита на капитализма", гост в моето студио. Ето я как изглежда. Ако подобни тематики ги намирате интересни, така изглежда книгата. Дано да ви е било интересно. Това беше всичко от мен за тази вечер. Вие останете с програмата на Bloomberg TV България.